Аз съм Калоян Пейчев, кофето ми казват и направих рекорд по маршрута Е4. Ами, какво да ви кажа, 240 км с 13 500 метра изкачвания през 5 планини, Витоша, Верила, Рила, Пирин, Славянка, 51 часа и 8 минути. Направихме го. И общо взето за 2 денонощия успях да премина през пълен спектър от най-разнообразни емоции, чувства и сменящи се пейзажи всъщност в планините. Много е просто. Ляв, десен, ляв, десен, ляв, десен. Обаче много е просто на думи. В момента, в който започнеш да го правиш и минеш примерно 100-ния километър, разбираш, че не е точно толкова просто. Колко е трудно да се подготвиш за ултрадистанция? Колко е трудно? Да, колко трудно е да участваш на такива... Зависи колко ти стиска. А има ли лесно изобщо в тия дистанции? Ами не, защото всеки път е различно. И на колкото и дистанции такива и подобни да си участвал, винаги има момент на изненада, която няма как да я предвидиш. В рамките на 1 час можеш да минеш през цяла палитра от емоции, които живейки си в зоната си на комфорт, може да ги изпиташ за 1 година или за 5 или за 10 години, а тук това нещо го преживяваш, в рамките на часове и на минути се променят нещата. Както направиха контакт с мен Стефани Калоян, аз повтарям от първия ден, поне 1 път на ден, че Е4 изисква огромен респект. Стефко, коя е смешната част на Е4? То смешна част нямаше. Смисъл, през цялото време за нас може би беше забавно, за Калоян не е било явно толкова забавно, защото все пак трябва да преминем 240 км с 13 500 денивелация. Иначе по всеки пункт трепнеш, нали, в очакване, гледаш часовника, следиш го на GPS-а, как се случва. За мен най-интересната част ми беше като му пейсвах и всъщност въобще не съжалявам, че така се случи, че не можах да направя Е4 заедно с него, защото натрупах много важен опит за в бъдеще. Когато качих Черни връх, бях много щастлив, защото първото сериозно изкачване беше свършило и можех да се фокусирам изцяло в следващото препятствие, ако мога така да се изразя, което беше Верила.
която очаквах с нетърпение да премина през нощта. Защото преминаване на верила през деня граничи малко с мазохизъм. Беше много по-голям опита да бъда на едно такова събитие отстрани, като пейсър, като човек, който вижда как се случва цялата организация, защото всъщност има много детайли за всеки пункт и абсолютно всичко, което трябва да се случи, за да може Калоян Костадори тия 3-4-5 минути, които ще прекара на пункта, всичко да му е под ръка, да е наред с храната и с абсолютно всичко останало. Всъщност E4 е много повече от това просто някой да избяга тия 240 км. E4 са 50 човека екип, които бяхме. Цялата сила на това събитие дойде от всички. Преди си говорим друго, човек да се спира. Нали? Трябва да сме на Македония. Да. 11:30 трябва да сме на Македония. Така че трябва да се размърдаме. За мен най-трудната част е може би от Рибни към Македония и след това слизането до предела. Понеже там имаш от Рибни до Македония имаш 5 последователни върха. Постоянно от единия връх си към другия имаш спускане, след това изкачване, т.е. постоянно се променя денивелацията. Там се движиш на около 2500 метра над морска височина, по каменист терен. Дори на спусканията от върховете нямаш толкова обособена пътека, просто се спускаш по едни каманаци. На Хижа Македония беше, може би е започнал някакъв преломен момент, защото започнах да усещам повече умората. Това чувство, което те кара да се чувстваш уморен, което ти казва трябва да си починеш по някакъв начин. Всъщност, когато започнеш да се бориш точно с мозъка си, да му кажеш не, аз съм си окей, в час съм, нищо не ми липсва, всичко е наред, трябва да продължа да се движа с бързо темпо. Момента, в който се опитваш да излъжеш мозъка, е доста ключов.
предела, вече може би мозъка беше надделял малко над тези размисли. Може би припознах до някъде ситуацията от преди 2 години, когато правих първи опит за скоростно преминаване, когато на предела имах 1 час почивка, спане. И след това спане всъщност аз много добре тръгнах нагоре. И си казах, окей, имам нужда наистина от 1 час спане, за да мога да се рестартирам качествено, за да мога да се върна с пълна сила в Пирин, който от предела да се качиш обратно на над 2500-2800 метра си е сериозно и психическо и физическо предизвикателство. Последните няколко години започнах много да се интересувам от храната, да експериментирам с нея, да търся комбинации, за да мога да изкушавам хората, с които работя и които съпортвам на ултрамаратони или на такива предизвикателства. Натали, каква е тая сега филийка, която така... Патешки пастет със сладко от боровинки. Ще блажи кофето, така ли? И пейсърите. И пейсърите, аха. Добре. Пейсърите са толкова важни, колкото и кофето. Както и екипа, естествено. Ама френска торта ще има. Да, френска Може да ми селска оставите малко френска торта, защото аз няма да идвам. Френска селска торта ще има. Може ли малко да ми запазиш? Взема една в джоба. Реално изкушаваш вегетативната нервна система по това. Изкушавам мозъка. Мозъка. Опитвам се да го върна и да му създам чувството на уют, на комфорт. Всеки от нас си представя перфектната неделя, спане до късно, палачинки и мутаене цял ден по пижама. И всъщност опитвам се да дам чрез храната и начина, по който правим пунктовете, точно това усещане, нали, за перфектната неделя. Още не съм го постигнала, и усещане. Мобилен пункт. И кога трябва да ядеш? Сега? Сега ли? Да. Еми, ако ще ядеш сега, седни малко, за 5 минути. Да, бе, много ясно. Как така без да спираме? В нито един момент не ми е минала мисълта, че ще се откажа. По каквато и да е причина, освен ако не си щупа крака, нали, някъде, ама терена по Е4 изобилства с такива пътеки, по които можеш да си щупиш не само крака, ами цялото тяло да си натрушиш, така че гледах да се фокусирам върху крачките, върху стъпванията, за да минимизирам шанса от такова нещо и мисля, че се получи. Нали, резултата в едно спортно постижение е компонент от няколко неща. 30% физика, 30% психика, 30% тактико-тактически стратегически умения и 10% късмет. Всъщност тези 10% късмет, нали, това е общоприетото мнение, че днес имаш ден или имаш късмет. Аз обаче смятам, че дори и това можеш да си го поръчаш. Това е безусловната вяра и начинът да влизаш и да хакваш потока. Аз всъщност това нещо за Е4 си задавах въпроса 2 седмици преди това, или 3, като се качвах на вихрен. Що за човек си, за да си го причиниш това нещо? И как може, нали, сам да се подложиш на
на това да го направиш. И има много хора, които могат да го направят. И респект е моята дума. Някой ми е ял в клъчката до зъби. Той изпие на витамин С. Надолу ще му сложи още едно. Много си забавен. И това е моето. Как ме? Не, не ме е. Няма за какво да те Добре, ядат. по едно време дарахме едно Научих такова. си И след това малко по-късно. чай подарък от Девна. Нищо, дай ми ги на мен, аз съм в джипа сега, така че Оправи цялата работа. слънце защити, да. Ма кой да се сети? Не знам. моето Вече го знаем. Това са малките неща, които малки неща винаги са различни, винаги идват от Ама различни вече колко места. бяхме открили на хижа Македония, тук ще съм преди 3 часа. Но няма значение. Него ми го дават само кофето. Лед. Това поне сладя една минута. Лед. Ти мислиш, че няма да намерим лед. Сега ще донесат лед. Наталия прави лед, ако трябва. Правиш лед, ако трябва. Не мога да правя лед. Мен всяка жена може да прави лед. Не си загубил чувството за хумор. Ставай тогава и заминавай. Почна да ги изнервиш. Да, влезахме в опасна територия. Да, хубаво да се мълчим. Също трябва да е толкова тежка раницата. Защото пиеш много вода. Ако се беше научил да пиеш по-малко вода, Да, това като магарите, тъмън го научих да не яде и по-умря. Ти излезала ли си от сянката? Кофе, искаш ли да попиташ колко лекарства съм изпила, за да мога да се смея днес? Ай, това не си Аз ги мерете така. затова му казах на Стефан, че си ги делим едно на теб, едно на мен. Айде, момче, свиме на върха. Айде! Айде, кофе! Айде!
Очаквания срещу реалност. Единствените разминавания между очакванията и реалността бяха измерими в време. Като цяло не съм си представил чувствата, които ще изпитам по време на това бягане. Емоциите, които преживях, и чувствата не могат да се опишат. Затова не можеш да прочетеш в книга за тези неща и да си го представиш, да го изживееш. Затова човек трябва наистина да го направи или да направи нещо подобно, за да го изживее. Останах изключително положително, приятно изненадан от всичките неща, целият екип, който се раздаваше покрай мен. Аз се раздавах заради екипа, заради себе си, заради идеята. И това чувство на споделеност, което имахме всички, просто не може да се опише. Уникално е. Това нещо ми липсваше определено по голямото където се насищах на толкова емоции, даже и повече, и гледки, и толкова неща виждах прекрасни, обаче нямаше как да ги споделя с никой. И това ми беше някаква емоционална дупка там, която аз нарекох самота. Може би е била невъзможността да го споделя с другите хора. Това нещо го нямаше тук и ми изпълни душата просто. 4 с една дума. В този вариант, който ние го направихме, извращение. Всичко опира до ефективност, до това колко ти стиска да го направиш и каква цена си готов да платиш. В момента съм след състезание и оператора ме кара да вървя по бариера да говоря, но няма да коментирам това. Чакай да се намеря дума. Ай, от начало. Слушай да ти обясна. Нали знаеш колко пъти сме се карали с теб на това, че не ти разбирам какво ми говориш? Да. Да, искам Защото да си говоря бързо. Да. Хубаво устата и да изговаряш думите, Добре. без да ги гълташ. Аз съм свикнал да говоря пред камера, не се притеснявам. Ама не, аз до сега за това вървях пред теб и слушах, не ти се разбираше нищо. Ти не си ме чула. Последно, може би. Да се качиш в планината и да почнеш да виеш като вълк е малко странно, ми се струва. Доста добре се сливаш с обстановката. Наталия, сега какво вариш тук, искаме да разберем? Не, аз искам да покажа колко им било малко храната за 20 км. Това за една мини хималайска експедиция, бе. Ето. А ракията къде е? Ами, носите толкова храна. И ще почнат мемета.